В днешното издание на нашето предаване, заедно с Роската, ще се посветим на изкуството на пърженето и панирането. Хиляди диетолози изсипват в пространството купища с неверни неща, според мен, за това колко е вредно да се еде пържено или панирано. Аз бих казал, всичко зависи от количеството, начина и от качеството на панирането. Аз се насочих към ето това месо от младо телешко. Това млечно телешко не е защото теленцето е толкова младо, че е бозаело, а защото е от млечния бизнес. Да уточня нещата. Цената е напълно приемлива и Роската днес ще вземе ето една такава разфасовка и ще направи прословутата италианска рецепта с антибиока. Това е едно пържено месенце с малко салвия вътре и с прошуто или пък с тип шунка. Важното обаче да знаем как да вземем месото, да го разчукаме правилно, разчукването е нещо много важно, и да получим онази дебелина и крехкост на месото, което когато е панирано, става божествено. А дали е свинско или телешко, ще го оставим този спор за някой друг път. Месото е добре да бъде леко подмразено. Бут – идеално месо за разчукване. Прешката е по-пърцалива, когато се обезкости, затова бутът на младото теленце е идеален. Колко да отрежа? Не по-малко от сантиметър. Ето така. От това месо. Защо? Защото когато го отрежете по-тънко, няма да ви оставя нищо за разчукване. Месото трябва да е по-дебелшко. Чакайте, тук има още една жиличка останала. Трябва да е по-дебелшко и тогава, когато го разчукаме, то ще се изтани и може да се получи онзи ефект на големия разчукашница, наречен свинско ухо. Нарочно ще взема две такива парчета, защото съм обещал и на Роската да му направя едно. Ето го и него. Великолепен представител на своя род. Шницел от младо крехко телешко. Не говориме за стари меса като говеда, по-възрастни крави и така нататък. Не, че не става, но изискат прекалено дълга и сложна обработка. С какво чукаме? Първо, вземете си ето такъв дебел найлонов плик. Хубаво е той да е прозрачен, чували за грозде или нещо подобно стават идеално. Шушкавите тънички пликове в никакъв случай. Чук може да ползвате ето такъв като моя, но може да ползвате и нормален дървен чук. Не ползвайте онзи, който е с пъпчиците. Нека това, с което ще чукате, да е равно. Вуаля! Дебелината е точно толкова, колкото исках. Един малък трик от господин Бачваров. Виждате ли, когато има бут, от външната страна са така наречените тежки фасции на бута, онези бели жилки, които обграждат бута. И те ще създадат едно нагърчване при когато се панира, което ние не искаме да получим. Искаме да имаме нещо, което е голямо, вкусно, слонско ухо. За целта хващаме острия нож и съвсем тънко, без от край до край да прорязваме, прорязваме ето тези, виждате ли, ето тук, като направите щрак, и месото ще се освободи от излишно напрежение. По някой път котлетите свинските, майстор-готвачите ги прерязват именно там, за да ги освободят от това напрежение. Хубаво е този шницел внимателно да бъде отгърнат. Вижте за каква красота става дума. И това с прорязването, ето тук, например, и ето тук да стане ето така. Моята майка разправяше, че в събота и неделя, пред 9 септемврийска София, във всяка къща се зачували ударите от неделните шницели и всяка домакиня се е хвалила какво прекрасно телешко и е дал нейния приятел месара. Дано и вие си имате такива месари, защото добрият месар е част от уюта на една къща. Разбирайте ме както искате. Продължавам с начукването, защото съм обещал и на моя приятел Роската ето такава мръвка. Оставям няколко от идеално изглеждащите сничълчета на Роската и ще ви покажа как моята версия ще го панирам, докато Роската ще го изпържи по съвсем друг начин. Ще виждате разликата между австрийската система и италианската класика. Слагам ето тук на плота, че после вижда малко брашно. Някои солят шницеля преди това? Не. Някои слагат сол в това брашно? Не.
Аз процедирам последният начин. Хубаво оттупвам шницела. Виждате ли, когато месото особено е замразявано, то много бързо започва да изпуска влага и всъщност идеята на това брашно е първоначално да убере влагата. Първо оттупване на шницела, вижте го колко красиво изглежда. Вдигаме го и го оставяме. Чакаме поне 10 минути и ще видите как брашното в буквалния смисъл на думата няма да попие, а просто ще се смеси с влагата и пак ще избие тази влага върху структурата на месото. Но ще направим и второ оттупване. До тогава може да свършим нещо много важно. Да разбием едно или две яйчеца за всеки случай. Особено ако пържите повече шницели, не пестете от яйцата. Но другото нещо, което помня от майка ми, тя казваше следното. Яйцата, особено домашните, са прекалено гъсти. И голяма част от тази важна структура, за да може да полепне галетата, остава върху шницела след малко. Затова тя слагаше 2-3 супери лъжици вода и хубаво хомогенизираше цялото това нещо. Ето тук можем да сложим вече малко сол, защото тази сол няма да е директно в месото, за да го стегне, а ще е в панировката, която така или иначе ще отиде в нашата устна кухина и ще даде вкус. Аз най-много сол ще сложа в последният етап при галетата. Ето, консистенцията с малко повече търпение се получи. Търпение трябва и трук и както виждате, ето, този шницел почна отново да става с цвят на бледо-розово. Това означава, че първото брашно е попило и е време за така нареченото второ оттупване. Виждате ли, шницела трябва да изцяло да побелее от брашното, като същевременно брашното трябва да бъде изтупано. Какво правим сега? Ако сега директно бяхме потопили този шницел в яйцето, трябва ще се чудим къде да го сложим. С другите ми казано, подгответе си и галетата. Ето е и нея. Печени хлебни трохи. Лично аз, за да стане по-финна и по-хрупка панировката, слагам вътре, да го наречем, около 5-6%. Някои обичат точните мерки, въпреки че при мен винаги нещата са джаста праста. Слагам ги тук в галетата и задължително, ето тук, слагам повечко сол, повечко, така че да се усеща. Отново разбърквам, разпределям и съм готов да овалвам шницелите. И така, купата трябва да е по-голяма, за да може нашия шницел хубаво да се изкъпе. Не подценявайте това изкъпване. Виждате ли, цялата течност хем се лепи, хем в друг смисъл се изтича от шницела. Той целият е потопен и тогава го лепваме в галетата. Общо взето, това е операцията, като има и още една подробност. Виждате ли? Няма проблем да понабиете хлебните трохи и хубаво да изтръскате шницела. Оказа се, но никъде не е написано, добре, че съм изял достатъчно шницели, че ако ставите така подредените и готови шницели в хладилника за 2-3 часа и когато дойдат гостите да не се занимавате с паниране или с омацване на ръце и тогава ги изпържите, те ще станат направо съвършенни. Е, така ще постъпя и в днешното предаване. Оставам това съвършенно свинско, телешко ухова вид на шницел да попочине малко и оставам тук роската да дойде и да се развихри на тема салтимбьока с едно от тези парчета. Аз за всеки случай обаче, като си се познавам, ще взема да си направя още един-два шницела. Здравейте и от мен, скъпи приятели! Днес темата, както разбрахте, е телешко. И то младо телешко. Ути ми е подготвил едни шницели, които обаче с лека критика аз няма да пържа, не са ми нужни толкова големи парчета месо, защото ще ги направя на една класическа италианска рецепта телешко салтимбока или в превод, конкретен превод, скачам в устата. Това са телешки начукани филенца с
прошуто и салвия. Могат да бъдат и във вид на лодчици. Едни пържолки, забодени с клечки, с прошуто и салвия. Аз се чудех до последно по какъв начин да ги направя и реших да ги направя на малки роленца. И тъй като, както споменах, тези филета са прекалено големи, тези шницели, които ми е направил Ути, ще ги разделя на по-малки части, за да направя малки роленца, които да се сготвят за няколко минутки. Даже ето така ги разделям по дължина, по същия начин и другото, и ще получа 5, горе-долу 5 еднакви такива роленца. Така, какво имаме тук, както казах, прошуто. Най-различни вариации, не на прошуто, ами на такива сурово сушени меса има на българския пазар, в стил немска сурово сушена шунка. Мога да ви кажа, че и цената им е на половината на оригиналното италианско прошуто. Нещо такова съм взел и аз днеска. Така имам 5 парчета месо, взимам 5 слайса от това сушено месо и салвия, една изключително ароматна свежа подправка или другото име, градински чай. Много е подходяща за телешко, много е подходяща, когато я използваме в припържене, леко сотиране в маслена баня. Точно такава ще бъде и рецептата днес. Става страхотен хрупкав чипс от нея. Слагам им съвсем малко прясно смлян черен пипер и мъничко сол. По едно парче от така нареченото прошуто. Дори излиза отвън, по-дебели са, но няма никакъв проблем. Мазничкото след това ще се позапържи и ще стане много вкусно. Вътре слагам и по едно листенце салвия и внимателно, без прекалено много да стягам, ги навивам на ролца, като си помагам с, най-лесно е, с клечки за зъби, за да мога да ги фиксирам и да не се размотаят в последствие. Този чудесен аламинут от телешко месо е с римски корени от района на Лацио, но тъй като и в Швейцария, все пак Швейцария и Италия са съседни държави, в Швейцария също много се похапва, в Америка също, като през годините са се появили доста вариации на това ястие. На някои места се прави с пилешко и с свинско, на някои места слагат вътре и сирене, моцарела, сушени домати някои слагат, така че има безброй варианти на това как да овкусите месото, какъв вкус да му придадете. Оставям ги на страна за малко, всъщност първо ще си взема една тавичка и съвсем леко ще ги овалям в брашно. Ето така, по този начин те ще останат по-сочни, а от друга страна, при запържването в маслото, неминуемо ще попадне малка част от брашното и впоследствие ще се получи един страхотен маслен сос. Не прекалявам с брашното. Ето така, лекичко, небрежно и достатъчно. Салвийката може да се подава отвътре, даже би било по-красиво. Оставям на страна, защото тези филенца ще станат много бързо. Гарнитурата каква да бъде? Нещо, което ще се върже с шницелите, които Ути ще изпържи в последствие, и с моята салтимбока, пържени картофи. Аз реших да направя чипс, тънък, хрупкав и прекрасен. За да стане максимално хрупкав, ще го нарежа сега, за да постои поне 5 минути в студена вода. Ще си помогна с
едно ренде, за да стане той тънък на еднакви колелца. За да се накъдрят леко картофите и да стегнат, ги слагам в студена вода. Обаче в нея ще сложа една чайна лъжичка сол и около една супена лъжица оцет. Слагам ги вътре да постоят поне 5 минути, между 5 и 10 минути, за да може да се втвърдят, да станат къдрави и след това, когато ги сложа в нагорещената мазнина, от температурната разлика, както сме ви показвали в предаването за пърженето на риба, се получава една мигновена коричка и те ще станат, тези колелца картофи, този чипс ще стане хрупкав и прекрасен. Оставям на страна и се залавям с месото. Важно за приготвянето на месото е то да се осъществява в масло. И тук не бива да пестим неговото количество, защото буквално това месо трябва да се къпе в масло. Температурата му не трябва да бъде голяма. Както виждате, на тънък огън го разтапям. Ето така. И в момента, в който то се разтопи, поставям тези хубави роленца, за да започна да ги готвя в маслото, за да го ароматизирам, тъй като вътре имаме салвия. Отвън ще сложа още няколко листенца. Готвим ги няколко минути на тих огън, като ако в един момент маслото много се нагорещи и започне да прегаря, намалете котлона или го изключете за кратко. Трябва хем да се позапържи месото, хем да има време и да се сготви във вътрешността, но не и да прегаря много маслото. То няма как изобщо да не попрегори, но не бива да прекаляваме. Ето така. Хубаво е от време на време да обливате роленцата с горещо масло. Хем ще се овкуси, хем ще ускорите времето на приготвяне. Вижте какъв леко златист цвят придобива маслото. Повярвайте ми, когато е хубаво месото, ще стане много крехко и вкусно. Ето сега, за момент спирам котлона, защото се засили прекалено много. Обливам с още малко масло. За момент засилвам котлона, за да мога да полея всичко с бяло вино. Един аромат, който ще довърши всичко. Иначе казано, ще ароматизира месото, ще се получи един маслено-винен сос. Ето така. 50 на милилитра или малко повече биха били достатъчни. Обръщам ги още веднъж. И когато това вино започне да се изпарява и да се получава един страхотен сос, спирам котлона. То ще си остане топло още няколко минути, ще се получи един страхотен сос. Тъкмо ми трябват 3-4 минутки да си направя чипса. И сега подхождам стратегически, тъй като Ути не си изпържил шницелите още. Преценявайте ги тези неща, уважаеми зрители, когато имате да пържите нещо, да речем, без панировка и нещо с панировка, винаги пържете това, което е без панировка, както ще направя и аз. Първо ще изпържа чипса от картофи и след това в същата мазнина, в същото олио, Ути ще си изпържи шницелите, защото, както знаем, олиото напоследък е доста ценно. Изцеждам ги колкото е възможно и един по един влизат в
на горещената мазнина. Обожаеми зрители, страшен. Има ли пържени картошки? Всичко е наред. С Роската ви обяснихме колко е лесно човек да направи различни неща от едно и също месо, да се чувства щастлив, да няма притеснения. Може да си разменим местата. Да. А, така. Идеята да се пържи нещо в едно и също олио, разбира се, е много стара. Най-важното е обаче да няма прегоряли структури в това олио. Даже ако сте по-прецизни, след като сте спържили картофите, може да прецедите това олио и тогава да продължите с пържането, панирането и така нататък. Правилото е, че първо се пържат картофи, например, и после се пържи риба, а не обратното. Или първо се пържат картофи и после се пържи всичко, което е с думата шницел. Роската Саша подари неговата красива чиния. Изглежда страхотно. Малко ми остави от чипса и на мен. Да. Но аз имам ето този парцал, това ухо, и в горещия тиган го слагам да се пържи. Внимавайте да не е огнено загрято олиото. Защо? Защото много е важно температурата да е достатъчно силна. Роска, фито на тигана е изчислено абсолютно гениално. Не слагайте няколко шницела един върху друг, за да се пържат, защото ще почнат да врат. Така шницела има шанс да стане точно толкова хрупкав, колкото трябва. Да видим Роската какво прави. Изглеждат уникално. Да, леко запържени, леко. Да, то трябва да е много нежно, много крехко цялото това нещо. Солеността на прошутото или на другия колбас, който се слага вътре, тази добавка от два вида месо. Може. Сега, тая е едно филенце. Може ли да взема аз едно филенце? Да, разрежем ли? Да, аз искам да взема едно филенце и така. Да му извада клечката, защото когато бях дете, винаги правихме подобни шницели и майка ми се казваше, някой ден ще изядеш клечката и ще трябва да водиме в пирогов. Виждате ли? Браво, Роска! Браво! Погледнете! Бледо, розово месо, уникално вътре. Така. Роска, да пробваме. Супер! Този момент на оставане на тези роленца под капак е много важно нещо, защото те се дозготвят. Взимам щипката и обръщам нашият експеримент в ролята на великолепен шницел. Ау! Нещата взеха да стават съвършени. Задължително шницела, обаче, трябва да се изцеди на хартия домакинска. Хубава хартия. Някои хора си казват, да, ще си взема най-ефтината. Да, но понякога ефтините хартии, като ги сложим отгоре нещата, които се изсежат и половината залепват върху хартията. Да. Имайте предвид, че на шницела не му трябва много. Погледнете го. Още секунда. Роска. Хоп. Слагам го така. Първо попиване. Взимам даже малко хартия и правя ето така. Второ попиване. Да няма излишна мазнина. Уха! Служи сега чипс! Юнашки. Голям е проблемът, когато човек си сервира един такъв шницел, Роска, защото едновременно му се допиват няколко неща. Студена бира и пък българско хубаво охладено бяло вино. И се разкрачва като баба жаба. И аз ще кажа следното. Ако и се пие бира, изпийте една-две бързи, да кажете ох! Да. И после минете на вино. Роска, една чаша. Да пием за моментите, в които разчуканите меса посядат заедно с нас на масата и ние казваме браво на онзи, който се е сетил, че може да ги приготвим и като шницел, и като тези прекрасни рулета. А хрупкавите пържени картофи, дано има кой да седи в кухнята и да ги пържи до това златисто състояние, в което ние буквално ги обожаваме.
На здраве за всички труженици, които седат и пържат картофи, докато другите си казват на здраве. На здраве. Скъпи приятели, ако сте пропуснали някоя пикантност от нашето предаване, някоя интересна рецепта, можете да я намерите в интернет, сайта на БНТ и социалните мрежи.